всеки един момент, който така успяваме да се съберем и във всеки един такъв повод, в който културата е в центъра на нашия живот, усещаме и осъзнаваме колко непреходно е въобще, колко непреходно е необходимостта ни от досег с културата. Искрено вярвам, че и господин Теодоси Спасов много скоро ще започне отново да не само като фотограф и артист да се проявява, но и като музикант отново, поне надявам се януари месец отново да отворим дверите на този прекрасен дом, който си имаме отзад, и музикантите по същия начин, по който и всеки един от културните хората, които всъщност създават култура в Българското национално радио, ще продължат да го правят в името на това да доставяме светлина на българското общество. Така че, господин Спасов, за мен е наистина чест да бъдем тук и да направим това, което правим, да покажем друга форма на изкуството. Благодаря ви. Много съм радостен да бъда тук в националното радио, в общественото радио, да си призная, че първите експедиции, когато бяхме на Антарктида, нямаше ги тези телекомуникации, всякакви комуникации. Ние единствено, което имахме връзка с останалия свят, това беше по една радиостанция с радиолюбителите, но по тази радиостанция ние единствено хващахме едни новини, късни новини в 10 часа вечерта на радио Христо Ботев за чужбина. Това ни беше единствено връзката с света, така че българското радио е първата медия, която е присъствала и пристигнала в Антарктида на българската полярна база. И аз винаги съм искал на българската база да има хора, които не са само учени. Антарктида поначало е континента на учените. Той така и започнал, тъй като това е най-голямата научна лаборатория, природна в света, открита лаборатория в света. Цял един континент, който не е замърсен, който позволява на учените да правят огромни открития. Но този континент е на цялото човечество. Цялото човечество има нужда от изкуство. Той има нужда от хора, които да пишат книги, хора, които да снимат, хора, които да правят филми. Последни, може би, на този континент стъпиха музикантите. Така че, моята така голяма мечта беше на Антарктида да дойде един музикант, български музикант. И защото Теодоси Спасов? И защото той свири на един най-български инструмент. Сега, аз така съм си мислил, когато застанеш на този див, девствен пейзаж, където са тези уникален животински свят, пингвините, които правят едни съобщества, живеят заедно. Аз винаги съм се връщал към България, когато седа 30 години, вече всяка година съм там. И съм ги оприличавал на едни стада. Те са стада, те живеят заедно. И кой ще бъде музиканта, който ще свири? Този, който свири на стадата. Не само в... който свири не само на стадата, той свири и в Метрополитън, но този инструмент. И затова пингвините, винаги съм си мислил, ето един кавал, как биха се зарадвали тези животинки да чуят. И когато назря момента, си казах, ето Теодосия. Защо Теодосия? Защото Теодосия е бил в Хималайте, живял е в такива тежки условия, все пак може да издържи да го лашка кораба в тези бурни води на Дрейк, да живее по бази в едни все пак по-мизерни условия. И действително, аз съм много щастлив, че той и Християн Цвятков, разбира се, неговия партньор в музиката, защото само кавала е кавал, но кавала с китара вече става цял оркестър. Така че
всички ще видят, не само българските любители на музиката, ще видят какво може да изкара у един музикант такива чувства. Това са 12-те пиеси, които те сътвориха с Християн на Ледения континент. Това е уникално нещо. Друг музикант не е създал 12 пиеси, нито една не е създала, камо ли 12 пиеси, които са дошли отвътре от душата му, от сърцето му, от това, което е почувствал от тази уникална природа. Но освен, че той е един уникален музикант, световно известен, признат в цял свят, също и Християн, с който са едно великолепно дуо, оказва се, че той е един фотограф, много добър. От едно от най-старите изкуства, което е музиката, защото още първобитният човек си е тананикал и е свирил, аз съм бил сигурен, когато е рисувал изобразителното изкуство в пещерата Магурата. Всички сме виждали какви неща са рисували, те са си и пеели хората и са свирили. Така че това са първите изкуства, които човек е имал нужда от нещо по-душевно, не само да се нахрани, да убие животното, да продължи рода. Но фотографията е едно от най-съвременните изкуства, но тя пък дава друга визия. Човек усеща по друг начин природата, и живата, и неживата, как живеят хората някъде като общество. Така че един творец, какъвто е Теодоси, разбира се, ще може да създаде и едни прекрасни шедьоври на фотографското изкуство, защото фотографията е изкуство и даже доскоро имаше и една такава титла на фотографите, фотограф-художник се казваше. Вече я няма, май той Зафер е фотограф-художник, но от едно по-минало време. Така че куратора също на изложбата, който Зафер Галибов е бил на Антарктида, той е такъв антарктик от милениума, тъй като беше 2000-та година, а след 20 години, 20 години след Зафер, Теодоси представя отново изложба от Антарктида. Така че много се радвам за Теодоси, той така загадна, че има желание да снима, защото носеше фотоапарат. Вече все по-малко хора носят фотоапарат професионален. Обикновено той повече тежи и всеки снима с телефона си, който също прави не по-лоши снимки, но друго е, когато пипнеш професионалния апарат и друго е, когато фотографията е минала от тука, минала и от сърцето на един истински творец, какъвто е Теодоси. Така че да се насладиме на това, което той ни представя като фотографско изкуство. Добър вечер и от мен. Ние с Теодоси, с Хари и с професора бяхме неразделни през 33-те дни на Антарктида и на път за там и обратно. Честно казано, не знам кога Теодоси направи всички тези снимки. Един фотограф казва, че не може да си представим колко много лоши фотографии трябва да направиш, за да се появи една добра. Аз наистина не знам къде са лошите фотографии на Теодоси, защото вие го познавате. Той е много тих, скромен, мълчалив, но едновременно с това се оказва и много наблюдателен човек. Всички си мислим, че неговата мисия е, разбира се, музиката, кавала. Затова и беше поканен на Антарктида от професор Пимпирев. Но аз вече имам отговор на въпроса, защо не го затрупа срутилия се редник в Вълчия залив. Това е една история, за която сигурно сте чули. Той много пъти я разказваше. Това е залив недалеч от българската база. Разбира се, аз нали съм журналист, като по-нахален си издействах веднага от професора да го нарече на мен. След това Теодоси ми обеща, че ще измисли и музика за Вълчия залив. Отидахме заедно с него, Хари и операторът Румен Василев. Те започнаха да свирят
известните ви вече парчета, защото те междувременно станаха известни. Танца на пингвините, Да те чакам вечно мога аз, и докато свиреха Да те чакам вечно мога аз, аз както ги снимах, както и Румен снимаше, изведнъж зад тях се срина част от ледника Перуник. На пръв поглед това изглеждаше прекрасно, нали? Румен обаче като по съобразителен, захвърли снимането и се втурна да си прибира фототехниката, камерата, триножника. Аз продължих да снимам. Защо Румен ги прибираше? Защото междувременно, като се срути ледника, огромни късове се образува страшна приливна вълна, която тръгна към Теодоси, който беше абсолютно невъзмутим, почти не се отмести към Теодоси и Хари. Аз продължих да снимам, те не се отместиха, а един тюлен панически започна да бяга и даже го има сниман как започна да кърви, ледени късове го раниха. Та, сега вече имам отговор защо Теодосия трябвало да оцелее, не само заради музиката си, а за да направи и тази изложба. И накрая една препоръка към професор Пимпирев. Мисля, че е време за Спасов връх на Антарктида, понеже не можело да бъде на малко име, трябва да е фамилия, така поне ми обяснявал професора, трябва да намерим, а това няма да е лесно, подходящ, толкова висок и впечатляващ връх, какъвто заслужава Теодоси и Спасов. И ние с него имахме, Теодоси, дали мога да помоля, нека просто направим това, което правихме всяка сутрин на базата. Ако обичаш, заповядай. Значи, със събуждането, още като го срещнах, му задавах, дигайки така телефона, сега ще го изиграя, за да остане в историята, да казвах така. Теодоси, какво ти се върти в главата тази сутрин? Добър вечер, понеже всички говориха за фотографа Теодоси, аз ще говоря за музиканта Теодоси, защото той много отдавна е в нашите сърца и в душите ни, защото го помним още 90-те години, когато един от най-великите български музиканти, Милчо Левиев, му даде титлата Кавал на планетата. И тук е място да припомним едни хубави думи на Радой Ралин, казани по адрес на Милчо Левиев, но те много пряко и съвсем в тон с днешното събитие важат и за Теодоси Спасов. Теодоси Спасов с неговото творчество разширява територията на нашата страна. Казано точно и кратко. Сега, аз имах много фотографски разговори с Теодоси, още преди изобщо да се знае, че той ще ходи в Антарктида. Той сподели с мене, че на такива сцени е бил като Метрополитен и Роял Алберт Хол, че когато се върне на нашата НДК сцена, все едно е на някаква читалищна сцена. И аз му казах, абе, Теодоси, виждам, че си купил едно приятно апаратче, малко, компактно и много остро. Знаеш ли, че това е една велика възможност да използваш тези сцени за гледна точка, от която е много различно от тези, които фотографите могат да използват и да направят. И така между нас тръгна един разговор и едно професионално така приближаване за това, че той може да направи тези неща, които никой друг фотограф не може да ги направи от неговата гледна точка. Но много ме изненада филма, който гледахме тези дни, защото това, което и на мен ми правеше впечатление, че той търси не само фотографските мигове, той търси и музикалните мигновения. Така да се каже, оказва се, че те в образ и в звук са неразделни едни от други. И когато той ми се довери и ми даде цялата си снимана продукция от Антарктида и каза, избери тук 20 снимки, аз върнах флашката с 120 снимки и казах, повече не мога да махам. И така,
защото той не се беше обърнал само към популярните на всички изгреви и залези на това незабравимо място, айсбергите и пингвините и тюлените. Той просто беше намерил рекурси, в които Антарктида оживяваше по един друг начин. Снимките, които той показа, най-баналните неща, снеговете с черния прах от остров Депеш, който създава една друга графична форма на остров Ливингстън. Той ги съчетава в един кадър, в който се вижда брилянтно структурата на снега, черните зранца от дименето на вулкана и създава една почти, не само пластична, почти обемна картина. Говоря за него така с желание да кажа, че фотографията наистина е една много достъпна форма човек да изразява себе си и няма значение в каква професия попада фотоапарата. Важното е човекът, който снима, да има сърце и душа, за да може тези неща, които прави, да бъдат едни послания и към неговите близки хора, и към нещата, които ни заобикалят. Това ни прави по-добри и създава нашия свят още по-добър. Благодаря. Сега ще свирим с Хари три пиеси, които са се родили там на място. Първата се нарича Вълчи залив. Вълчия залив е това тук. А втората се нарича Да те чакам вечно мога аз. И третата Танцът на пингвините. Искам да благодаря безкрайно на Зафер Галибов и на Ани Петрова, които ме вкараха в професионална посока. На Елена Масларова, изпълнителен продуцент я наричам, за да се появят в този вид фотографиите, на музикална къща Бенере, на Галя Траянова, на Мария Гешевска, на Поли Цвяткова и на Александра Душилова, които ми помогнаха вчера също да наредим изложбата заедно с якия екип на Дани Момчето. Благодаря. Сега ще изберем тази тъпка.
Thank you.
Благодаря ви за вниманието. Благодаря, че бяхме заедно. До следващия път.